Здравейте, приятели! Аз съм Стилиян Димитров, Факет Старс, а вие сте в Пловдивуд, място, на което не продавам мечти, а само мечтая да ги продавам. И понеже не се справям добре с търговията, днес шоуто ми отново е безплатно. Надявам се обаче да е добро и да се забавлявате. За да стана наистина така, ще ме гостува половинката от един известен поп-фолк дует. Коя е тя? Ще разберете след анкетата на Чарли, който днес пита какво харесвате в противоположния пол. Вижте отговорите. Какво харесваш в противоположния пол? Гледай. Ами, в тебе, например, ми много си различен. Тоест? Ами... ненормален? Да. Признай си. Задника. Противоположния пол да си ненормален. Това ти харесва? Да. Усмивката. Чувството за хумор. Плочки на корема. Силата им, волята им. Първо по външните, след това вътрешните. В смисъл, ако някой ни те привлече външно, как ще го харесаш? Ти имаш мъжко съзнание. Всичко харесвам противоположния пол. Не знам. Няма много опита. Силвия си търси, къв си търси? Не, не си. Поне двама, трима, Стефчо, Митко, Иван, за да има опит. Моля ви, това е Силвито, хубаво момиче, моля завърти се, снимай я. Моля ви се обадете, за да може Силвито да има опит. Айде. Какво харесва една блондинка в мъжете? Противоположния пол. Ама наистина. Моля те, кажи, моля те, аз съм много бърз, кажи. Височината. Друго? Само това. Противоположния пол, кой ще рече? Много сериозен въпрос. Че какво трябва да се харесва? Внимавай. Внимавай. Нали ти кам, бе? Всичко мама искаш. Външния вид, първото нещо, което вижда човек. Така. Като я опознай характер. Душевност, зависи. Това, което от срещния пол има между двете уши на главата си. Много ти харесвам, очите ти са уникални. Супер, добре, ти сяка мле. Мирка, много ти харесвам усмивката, тя е просто невероятна. С какво се занимавате вие? Полицай съм. Как е с полицай? Супер. Харесва да съм с полицай. Белизници ползвате ли? Да, ползвам. Стефчо, ти какво мислиш за противоположния пол? Това беше Чарли, неговата анкета. А сега е време да разберете коя е моята звездна гостенка. Тя пее в дует със своя любим. И затова двамата са любимци на феновете на поп-фолк. Нормално. Представям ви половинката на DJ Дамян. Ваня Диджейова. Това ми хареса. Само секунда да се лепо кабел. До сега не са ми правили такова представене, но ми хареса. Между другото, много интересно си те окабелили моите колеги. Наложи се. Като някаква бомба си. Наистина се радвам, че ми гостува, че приема моята покана за така да ми гостуваш. Миналата седмица беше твой любимец, DJ Дамян. Да. Как се чувстваш първо? Ами добре, малко недоспала, но като цяло съм окей. Между другото, вие сте изключително неразделни. Как те пуснат така за 30 минути тук да дойдеш сама? Честно казано, неразделни сме, но пък всеки си има свое лично пространство. Никой не взема от личното пространство на другия. Смисъл такъв, че през деня сме разделени. Той си върши негови супер, неща. Супер, обаждай се! Да, как прозвуча, през деня сме разделени. Така че имаме си лично пространство, но като цяло рядко се разделяме за повече време. Ясно. Днес в анкетата на Чарли питаме какво харесвате в противоположния пол. Това е тема с продължение. Миналото предаване питахме какво не харесвате. Ти какво харесваш в противоположния пол? Направо даже какво харесваш в Дамян?
защо да не? Ами не, той има разлика. Смисъл, мисля си, че въпросът трябва да е разграничен от това какво харесвам в противоположния пол. Добре, и какво харесвам при Дамян, добре. Защото, нали, честно казвам, всяка една жена има в ума си идеал за мъж, който, да. Нали, той мъж не съществува по принцип. И общо, взето аз съм идеала. Да, много си скромен. Но пък, нали, мога да кажа какво би ме впечатлил в един мъж. Непринудеността. Аз не харесвам преправените неща. И аз не харесвам. Да, обичам непринудените хора. Чувството за хумор. Искреността. И да бъде галантен. Но пък, така като си помислям, Дамян май ги притежава всички тия качества, с изключение това, че не е толкова галантен. Той е малко по-експанзивен, по-груб дори в изказа си, но пък... Той не го прави умишлено. Да, това, такъв... на него това му е маниер. Той... Да. Ако човек не го познава, може да се обиди, но да, ако го познаваш... Абсолютно, да. Той да. Си е просто е по-темпераментен и аз знам, че дори той някой път от любов няма да ме целуне, примерно ще ме потупа така здраво по рамото, но знам, като че го прави от любов. Като един истински български мъж. Да, като един родопчанин. Да. Искам да те питам, тъй като и той има предишен брак, ти също имаш предишен брак, нали може така сега? Естествено, няма проблем. Какво се случи? Тоест, раздели се с бившия ти мъж, имаш и дете, в какви отношения сте? С моя бивш мъж сме в много добри отношения, бих казала. Това е супер. С много, много по-добри отношения, отколкото преди, когато бяхме мъж и жена. Аз се радвам, че след развода намерихме общ език и, нали, то в името на детето нормално е... Познавате се с Дамян? Цивилизовани хора сме. Не се познават, но... Мисъл, не излиза така на почашка. Не сме от тия семейства точно. Да. Прекрасни отношения съм. Сега това, че сме се разделили, то има ги тези неща, нормални са. Ясно. Но не, развода ми не е бил продиктуван от друг мъж, да речем Дамян. Разбираш ли? Не съм взела това решение заради фактор някакъв. Просто нямаше смисъл да продължавам така. Като малка, така си пела, т.е. пееш още от малка, майка ти, доколкото знам, е била солистка. Да. Да уточня, аз си бях записал, да, ансамбъл Пирин, Благоевград, да, била е солистка. Това е било много отдавна, в младите години, когато още не е била мъжа дори. Няма значение, че отдавна солист да си, си е сериозно нещо. Пееше народна музика много добре и след това в годините, когато бях по-голяма и си спомням нещата, те имаха самодеен ансамбъл там, където живеехме. И изнасяха, имаха си програма концерт, направиха концерти и на други места. Освен това, бяха си хора на изкуството, майка ми и баща ми имаха... Ти си ги наследила? Най-вероятно. Им правеха постановки, ставяха пиеси. Да, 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 такива музикални, да. И не само музикални. А и театрални. Да, да, и театрални. Браво. И това го правеха за удоволствие, нали, не е било... Защо би било самодейно? Да, самодейно, да. Аз нарочно ти споменавам тези неща, защото ти тъпно си тръгнала да пееш, след това се отказваш, пак се връщаш. Ами, аз не се отказах, просто се омъжих и приключих с това нещо, да. Защото съпруга ми беше от хората, които... Не беше статус, фен на тази... Не, социалният му статус беше такъв, че... би било отстрани смешно, нали, примерно, жената на Еди кой си да пее по кръчмите. Да. Защото по времето, когато аз се омъжих и преди това пеех, тогава все още поп-фолка беше в зората си. Тогава имаше една Тони Дачева и Глория така... Между другото, тя може да те обида по този начин, но аз пък аз го приема като комплимент това, което ще ти кажа. По-добре, че се раздели с мъжата, защото феновете на музиката имат нужда да слушат твоите песни. Благодаря ти. Нали, сега, за котото любовно, нали, не съм много сигурен, но има и интересни песни. Много ти благодаря, ама аз смятам, че аз съм млад изпълнител, в смисъл такъв като изпълнител нямам толкова практика. Млад, обаче задминаваш старите, които са се доказали. Но все още мисля, че... Вадиш всяка твоя песен е хит след хит. Не е, стигане горе-долу, не, наистина е така. Факт е, че хората много бързо ме препознаха. Нали, малко изпълнителки могат да се похвалят с това. Харесват песните ми, харесват мен като цяло.
И аз смятам, че мога още да се развивам. Нали? Ти първо, аз не съм намерила даже себе си още в това нещо. Пожелавам ти. Благодаря. Наистина. Миналата седмица твоечкият Дамян сам си обяви песента. Ще се радвам така да погледнеш отсреща в камерата, да обявиш най-новият ти проект. Ти си обяви. И да я видят. Моя, той най-новият ми проект не е много нов. Той е от август месец. Няма последния значение. Проект. Ами да, последния проект. Аз винаги казвам новия. Добре, за уважаемите зрители. На Пловдивуд много е важно. На Пловдивуд. Искам с удоволствие да се насладите на моята последна песен, която се казва «Отказвам». Днес лесно е да кажеш край, но времето ще помни и знай, как стъпка го в сърцето ми и в калта пред себе си го хвърли ти. Върви си мен, не ме мисли, аз ще се справя, но помни за ножа, който ми заби. Не аз, а сам животът ще ти отмъсти. Отказвам за теб да странам чури. Ти нищо не струваш, мили мой. От мен дори присъдът не заслужи. Единствено съдбата ще бъде съдник твой. Много хубава песен. Благодаря. Правиш клип след клип, песен след песен. И то клиповете, смея да кажа, че не са от евтините клипове. Скъпи фотосесии и така нататък. Кой повече харчи? Ти или Дамян за музика, да. За песни изобщо. За мен е повече се харчи. Защото и аз хода при този човек, който правите музика. Той не е ефтин. Еми не само той. Той ми е правил, смисъл, той беше един от хората, който дойде да ни консултира за шумоизолирането на студиото. Е, ние говорим за Ангел Евтимов, нали? Да, за Ангел Евтимов. Да. Нека да кажа, да спомене името, защото той все пак е един от талантите. Да, той гледа и сега ще музикант, се закъв, че го споменахме. Да. Та кой повече харчи от вас двамата? Ами, ако става въпрос за работата ни, аз... И за песни, за клипове и така нататък. Аз. А общо ли е бюджета? Моите места са по-скъпи. Да, бюджета ни е общ, но като цяло моите проекти са по-скъпи от неговите, поради простата причина, че той като мъж не се изисква чак кой знае какво усилие, за да изглежда окей на екрана и тем подобни неща. Да. Той, примерно, може да впечатли публиката, с зрителя, с по-провокативен текст, да речем, или с по-провокативно държание, докато аз като жена не мога да си позволя това. Така смятам, нали? И при мен се изискват други неща, примерно с визия, да впечатля с визия, да. Като си говорим, за визия. Силикона също е вид такова инвестиция. По тебе имаш ли такова нещо? Ами, то не е силикон, нали знаеш? Еми, да, смисъл, да. Имам, да. Имам корекция на бюста. Аз не го крия. Ама как не е силикон? Ми в смисъл, не е силикон, това са протези, които са направени от някаква... не знам от какво са направени, но в никакъв случай не са силикон. Той силикон е забранен по принцип. Така ли? Вече много отдавна, добре, да. Защо постоянно се говори за силикон? И не, така му е останало името от преди още. Сега слагат някакви гуми. Да. Импланти слагат, които са много интересни на пипане. Има някой вътре с физиологичен разтвор, други са с някаква друга консистенция, не знам точно. И така. Ясно, ми да си ги носиш със здраве. Мерси. Между другото, в поп-фолк средите, нали, така, ставаме постоянно свидетели да се карат колежки, било заради мъж, най-вече заради мъж се карат, защото едната отгепила на другия мъж. Но ти имаш ли така, как да кажа? Наблюдение. Ми, не наблюдение. Ами, дали имаш конфликти с твои колежки? Ясно, че диджей Дамян не изневерява, той е моногамен. Изневерява ли толкова, ще го убия? Не знам.
Не зная. Така ли, крият? Еми да, всеки е невинен до доказване на противното, нали знаеш? Пък и сега тук да твърда от екрана, че не е никога. И сеща, че малко глуп, може да се окаже в някаква глупава ситуация. Така че не знам. Аз лично не знам. Да ме питаше за... Да, с колежка, за, дали за колеж... имаш конфликти? Нямам, не, нямам конфликт с колежки. То в нашата фирма не сме и много. Да, те... Ние сме малко като да. Колежки. Бяха повече. Да. А пък, не, нямам. Особено пък наблюдение върху това, нали, коя взела мъжа на другата, това пък въобще много съм далеч от тези неща. Не ме каса... А приятелки имаш ли от този бранш? Искрено кажи, защото сега да си говорим истината, много е трудно. Първо, жена с жена да бъде приятелка. Нали, общо взето повечето изпълнители са жени. Да. Второ, в поп-фолк средите е двойно още по-трудно, не знам поради какви причини. Честно казано, колкото и така си мисля, аз ще бъда съвсем искрена, не съм от хората, които имам болни амбиции, нали, да върва напред и да се доказвам и да мачкам наред. Не съм от тези хора аз. И преди всичко съм човек, преди всичко гледам да съм човек. И смятам до някъде, че много е трудно да има приятелство между... Може да има, нали, да, може да има едно нормално отношение, симпатия, но приятелство, но приятелство, не знам, според мен тази конкуренция винаги ще стои помежду им. Така си мисля. Нали, зависи коя, какви изисквания има към себе си и колко иска да върви напред и да се развива, но си мисля, че не може да приема един... Дори колежките ми, които са, нали, много над мене, доказали се имена, мисля, че не могат да ме, не биха могли да ме приемат на 100% за приятел, колкото и, нали, аз да съм искрена и отворена към тях. Така си мисля. А за твоето творчество, мисля, песните, винаги така, повечето с диджей Дамян и почти винаги са с някакво изключително провокативно заглавие и такъв текст. Имало ли е случай, аз знам за една такава песен, и от тебе, и от Дамян, и от Ангел Евтимов, има ли такава песен, която, примерно, как да кажа, понякога се изчервяваш да я пееш на сцената? Това така беше с Котето в началото. Много ме беше срам, аз не исках да, въобще не исках да излиза този клип и много плаках тогава. Да. И кой взе решението да е с този текст? Защото аз знам, че сте се чудили между два текста. Да, даже тогава, когато записвахме с Ангел, извикахме жена му и спяхме песента в двата варианта и тя избра той с Котето. Така ли? Да, тя каза, е това ми харесва повече и Дамян ми каза да записваме. Прежалих се да го запиша. И виж какво случи? То стана много на шега тая песен, аз дори не осъзнавах, нали, че когато съм я записвала, не съм смятала, че ще направим клип, че тя ще се завърти по телевизията, разбираш, и ние го направихме много на шега. Мен просто ми хареса музиката и после клипа, като направихме той, понеже беше с много малък бюджет, с минимален бюджет беше клипа. Не му личи. Еми не, като качество не бих казала, че е окей. Okay. Аз като жена, естествено, си намерих много косури и клип. И то се събраха и клипа, и текста, и викам на Дамяна, ако пуснеш това нещо, аз просто край, няма да се покажа вкъщи. А виж какво се получи. Така бе, я... Вие 2-3 години обикаляхте, да, това интерес, ми вадеше деца, ето, виждаш ли, това доказва, че в България, за да те забележат по някакъв начин, много трудно биха те забелязали, ако изпееш нещо сериозно и, нали, някакъв текст поучителен или с послание, отколкото ето, пееш да е едно коти. Да. Това е жалкото, ама ето, факт е. Между другото, правиш дуети само с диджей Дамян. Ще видим ли Ваня с някой друг? Ами, надявам се, да. Най-вероятно, но... С какво предпочиташ? С колежка или с колега? Ми няма значение това, принципно. Аз имам желание, огромно желание имам да направя дует. Дали с колежка или с колега, за мен няма значение, но искам да направя нещо с някой друг, да не е с Дамян. По едно време се говореше, докато бях във фирмата, имаше такъв слух, не знам сега откъде, че трябваше да правиш дует с Емануела. Ами не, ние имахме, то не беше, идеята беше за трио, не за дует. Ага, аз, трио. Дамян и тя, да. Имахме такава идея, но нещо с времето, може би нито тя, нито ние бяхме достатъчно настоятелни и не подходихме така по-сериозно към това нещо, за да се случат нещата. И във времето някакси се разми тая идея. И тя в момента тя направи дует с Джина Стоева, така че дори да правим нещо за в бъдеще, няма да е сега веднага.
но нямам против. Аз много харесвам Емануела. Тя е голяма сладорана и така като дует на половинка си я припознавам най-много, защото... Ми пожелавам ти да направиш дует с нея. И аз бих се радвала. Има един въпрос, който поне така колеги в различни шоу не са задавали, пък не ми е интересно. Има ли някаква пенсион, нали, как да го нареча, възраст за изпълнител? Тоест, съдец се вика край да се пенсионира. Защото има фолк изпълнителки, които продължават, изобщо и певци. Значи, аз смятам, че тук в България, специално в поп-фолк жанра, трябва да има някаква граница. Така мисля, защото сега световната сцена е нещо много различно, не? Да речем Тина Търнър или Лайза Минели. Има и предвид, че песните, които правят, нали, там не се изисква толкова сексапил, абсолютно, толкова, нали, но ти знаеш, да. Тина Търнър какъв сексапил пръска, като е на сцената. Да. Нищо, че е на такава възраст. Ние си имаме такива имена и в България, Лили Иванова, примерно. Нали? Тя също е пример, че възрастта не е определяща за една кариера, така мисля. Но специално в поп-фолка смятам, че ако една жена успее по-дълги години да поддържа добре себе си на външен вид и да прави неща новаторски, които да са интересни за хората, нали, да бъде провокативна, да бъде по-интересна, би могло, да. Ето Камелия, примерно. Да, Камелия, да. Малина. Чупни. Оп. Преминаваме към една много сладка, много, много, много сладка рубрика. Ваня е двойка с диджей Дамян, но сега ще участва в тройка. Шегувам се. Тройка по желание, това е моята рубрика, която включва три въпроса, която, пак се повтарям, тя сама си избра да й задам. Тройка по желание. Тройка по желание. И така, имам твоите три въпроса. Знаеш условието на тази рубрика. Трябва да ми отговаряш според твоята професия. Добре. Да, ти си певица. Това ще рече? Ще трябва да пееш. И така. Първия въпрос е много интересен. Какво правя още с диджей Дамян? Трябва да го изпея ли? Да, да. И аз се чудя още какво правя с него, скоро ще го зарежа. Не, това е в кръга на шегата, естествено. Имаме новина, новина. Диджей Дамян, да. Муци, няма да те зарязвам, бъди спокоен, просто го направих за шоу. Добре, втори въпрос. Защо изпя песента Кифла? Пак спеене. Защото харесвам вафличките в косите. Друго? Друго. Да. И големият обем, косата. Не знам, не мога да измисля друго, защото много е трудно, човек. Тя ти... Знам, аз именно поради тази причина направих тази рубрика, за да така госта да се почувства малко неудобно. Тоест, хем да му е удобно, защото той си праща въпросите. Оцелил да. Си го, защото да сам съм вкъщи, винаги мога да импровизирам. Да, нали? Да. Защото... Абсолютно. Тука... И трети, последен въпрос. Любимата ти детска песничка? Любимата ми детска песничка... Ще изпея по детски. Да. Много обичам да я пея на малките деца. Добре. Част от нея ще изпея. Кокошка край хамбаря, ко-ко-ко. Зове крещи повтаря, ко-ко-ко. Къде сте ми дечица, ко-ко-ко. Намерих ви храница, ко-ко-ко. Да пея ли още или достатъчно? Благодаря. Ох! Благодаря на Ваня, че се отдели за малко от диджей Дамян и огря това малко студио в големия град Пловдив. Специално за нея е рубриката ми Романтично. Романтично. Здравейте, бе! Бе! Аз съм Зомбил, един от тримата глупаци, брате Мангасиран. Кой известен съм като
баш тъпят, щото сам баш стана половината чавета в махалата Столипиново. А вие сте с романтична. Рубриката, която не хапе, а направо тази зазда с парцалите. И като споменах парцал, с нощи към 3 часа през нощта мой котарак желязки награбил един парцал и му мялка. Мяло, мяло. Викам, що тя бе, желязко? Онзи като полени жълти очи, като са наежи и ми прави е така. Викам, ясно, желязко разгонил са брат. Ами сега къде търся ветеринар по никое време, бе? Дай да питам Google, то всичко знае. Влезнах в мрежата и Google, само като ме видя и ме пита. Чу искаш да ти търся, бе, зомбюле? Пак ли ще гледаш романтични филми? Не, бе, потърси нещо за котото, бързо, бързо. Оня веднага ми изкара някакво видео на Ваня и диджей Дамян, котото любовно. Викам си, супер! Ти са ветеринари и даже в клип ти казват какво да правиш, бе. Пуснах клипа и уния веднага почнаха да ме съветват. Кой ще гали котото любовно? Викам, ясно, ясно. Значи трябва да галя котото с любов. Докато момино, окей, дръпнах котрака за опашката и започнах да го галя. Веднага ви казвам, спря да мяло. Веднага, ама взе да мърка. Мрррр, мрррр. Зега ме драска е така по гърба. Еротично с ногтите. Викам, шкво ти е, бе? Оле, чизми! Как му вкарах един, оня спря да прави мрррр, мрррр и взе да прави хрррр. Демек за кърка. Тук е момента да се обърна към природозащитниците. Спокойно! Желязко е железен, бе! Има още 8 живота. И така да се върне на котото любовно. Тая песен е много поучителна. Поуката е, че колкото и да галиш едно коти с любов, то пак ще заспи. После чух и друга песен на Ваня, за да видя какво да правя сега пак след като е заспал. Она ми пее, пробвай се с друга. Викам, щютка, чилима, ооо. Сега пак друга котка да преспивам. Казвам ви, бе, насал сам лих не. Оказа се, че не е никаква ветеринарка, бе. Ами била певица и с оня разкопчаня диджей Дамян били дует. Пълни шарлатани, бе! И какви са тия текстови, дед ги пеят, бе? Само за секс? Аз ги помислих за ветеринария, те се оказаха направо диви животни. Тази Ваня, ако пее такива песни, не ми се мисли какво прави вкъщи, бе! Без диска чух и друга нейна песен с диджей Дамян, не цензурно. Тук смятам да се цензурирам и да замълча. Само едно ще кажа. Абе, какво ми става на тия звезди, бе? Диджей Дамян и Ваня правят само секс. Сашка Васева изтрещя и си вади бомбите наляво надясно. Пепа секса си показва сините прашки. Онзи и кибаната пак не спря да тича гол. Абе, аз за нормални хора няма ли да говоря един път в това шоу, бе? Айде, аз тръгвам, че съм на концерт на Азис. Хоп! Хареса ли ти романтично? Много ми хареса, особено много се впечатлих от много ми хареса името на котето. Така желязко. Ли, желязко? Да. Между другото, той иска твой автограф. Така ли, добре. Да знаеш. Супер, подарявам ти една звезда. Естествено, тази звезда не е поп-фолк звезда. Тя е от мое небосклонно шоуто. Вече си имаш твоя звезда. Миналата седмица Дамян ми написа нещо за спомен. Ти също ще го направиш, да. Ето тук, от тази страничка. Виж сега, Дамян, виж, ние толкова сме еднакви с него. И, това ли, и ти ли ще напишеш това? Да, идваш, идваш и ми точно това да напиша, ама също, не, не, няма, няма. И аз те пожелавам също, Ваня. Радвам се наистина, че ми гостува днес и че се така освободи, за да дойдеш. И на мен ми беше много приятно, защото с тебе се познаваме, приятели сме и ми беше... На мен също ми беше много приятно. Аз, между другото, се радвам, че сте ми съграждани и така често мога да ви виждам и да ви чувам и така нататък. Много успех ли са в музикалния бранш да ги изкъртиш. Добре. Приятели, това е за днес от Пловдивуд. Следващото шоу е в събота от 16.30 по DCTV, а повторението е в неделя от 20 часа. Ако нямате търпение до тогава или сте пропуснали някой епизод, може да ни гледате на plovdivud.bg. Сега чао и помнете, обичайте шоуто, за да ви обича и то. Чао!